Радио Кукурутка, ритъмът на сърцето. Хитовете достигат до вас благодарение на диджей Иван Бахура. Без теб не се живее, мила, осъзнах това. И не свършва тази болка, споменът за теб. Без теб не се живее, мила, осъзнах това. И не свършва тази болка, споменът за теб. И света да бъде мой, аз ще искам само теб. Вътре в ме живе още нашата любов. Дай ми, Боже, две криле, за да полетя, да не виждам, да не чувам, че мила е друг. Без теб не се живее, мила, осъзнах това. И не свършва тази болка, споменът за теб. Без теб не се живее, мила, осъзнах това. И не свършва тази болка, споменът за теб. И света да бъде мой, аз ще искам само теб. Вътре в ме живе още нашата любов. Дай ми, Боже, две криле, за да полетя, да не виждам, да не чувам, че мила е с друг. Диджей Иван Бахура. Дай ми, Боже, две криле, за да полетя, да напусна този свят и да спре това. Дай ми, Боже, две криле, за да полетя, да не виждам, да не чувам, че била